Радвам се, че сме отново заедно, за да се получим от Словото, което Бог е приготвил за всеки един от нас. Може и да ви се струва, че говорим едно и също, ама Йоан, когато е написал своето първо послание, съборно послание към всеки един от нас, е мислил за това как да обори гностиците или тези, които са претендирали, че знаят много, до толкова, че са излизали от църквата, за да и съответно са взимали и мъчили се да изтеглят и други хора от църквата, така че да ги водят в правата вяра. Нали, знаем, че правата вяра е нещо относително и затова ние взимаме това, което пише в Библията, като основа за нашата вяра. Не на хора, не се надяваме на хора, не се надяваме на някакви други писания, които да ни водят. И така, днес ще продължим с пета глава от първото съборно послание на апостол Йоан и ще прочетем от 1 до 12 стих. Там можем да прочетем следното. Пета глава на първото съборно послание от Йоан. От 1 стих почвам да чета. Всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога. И всеки, който обича родителя, обича и родения от Него. По това познаваме, че обичаме Божиите чада, когато обичаме Бога и изпълняваме Неговите заповеди. Защото това е любов към Бога, да пазим Неговите заповеди. А заповедите Му не са тежки. Защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света и тази победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. И кой побеждава света, ако не е този, който вярва, че Исус е Божият Син? Това е Исус Христос, който е дошъл чрез вода и кръв, не само чрез водата, а чрез водата и чрез кръвта. И Духът е, който свидетелства, понеже Духът е истината. Защото три са, които свидетелстват – духът, водата и кръвта, и тези три са съгласни. Ако приемаме свидетелството на човеците, свидетелството на Бога е по-важно, защото това, което Бог заявява е, че Той е свидетелствал за Сина Си. Който вярва в Божия Син, има това свидетелство в себе си. Който не вярва на Бога, направил го е лъжец, защото не е повярвал на свидетелството, което Бог е свидетелствал за своя Син. И свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че този живот е в Неговият Син. Който има Сина, има този живот. Който няма Божия Син, няма този живот. Амин. Апостол Йоан започва петата глава, като казва: всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога. Какво значи е роден от Бога? Това значи, че е новороден, нали така? И всеки, който вярва, че Исус е Христос. Нека да си припомним, че това послание е против гностицизма, срещу тези, които казват, че Исус е бил един обикновен човек, който по времето на своето водно кръщение чрез Йоан Кръстител, тогава започва неговият, всъщност тогава става Христос. И че той е Христос до Гецеманската градина, докато става това в Гецеманската градина, когато идват хора, фарисеи, книжници, всъщност предвождаме тях войници, за да го арестуват. И гностиците това казват, той е един обикновен човек, просто в даден момент от живота си, момент, който е около 3 години,
е бил Христос, но през другото време той не е бил Христос. Но това, което ние вярваме, не е това, което те са вярвали. И затова апостол Йоан ни казва: всеки, който вярва, че Исус е Христос, т.е. че Исус всъщност е Божият син, той е Христос още от момента на зачатието си, от момента и след това от раждането си до смъртта си, той е Божият син. Ние вярваме в това, защото и доказателствата са премного в Божието Слово. И сега има хора, които, когато говорим с тях и ми казваме: Исус Христос е Божият син, те казват: абе, имало е такава историческа личност, а някои даже казват: няма такова нещо. Те са се още по незнаещи или по-точно нежелаещи да научат истината. И те даже отричат, че Исус е някога е живял, но това е факт, той е историческа личност. И никой от атеистите и тези, които се стремят да опровергаят, че Исус е Христос, никой не отрича, че Исус е живял на този свят. Проблема е, че някои хора го приемат като един праведен човек, като един учител, който е достоен за подражание, като един обикновен човек, който наистина е имал какво да се научи от него. Но ние знаем, че той не само е бил 100% човек, но той е бил и 100% Бог. Вярваме ли в това? Вярваме. И ние вярваме, че Исус при раждането е Христос. Всъщност, какво означава Христос? Нека да погледнем и да си припомним, ако някой го е забравил. Христос, това е всъщност гръцката дума на Месия, която е, Месия е думата на иврит, еврейската дума, която означава помазаник. И всъщност ние вярваме, че Исус е помазаникът, този, който е дошъл тук, за да даде своя живот, за да можем ние да живеем в вечността заедно с Него. Той е дошъл като спасител. Проблемът на фарисеите, на садокеите, на книжниците по това време е било, че те не са очаквали Месията да дойде като спасител, те са очаквали да дойде като цар, като политическа фигура, която да завземе властта от римляните и те отново да станат това, което отново да станат тази нация, която е била по времето на Давид, една силна нация, която не е била в робство, а напротив е била много силна и във военно отношение, и в друго отношение. Така че има ли са проблем? Виждаме, че всъщност знаем, че нашият противник, нашият клеветник, Сатана, знае много добре Библията. Знаем ли го това нещо? Знаем го. Той изучава много, много отпреди ние да сме чули, да сме родени. Всъщност той е присъствал и на написването на тази Библия, така че той знае, че това, което е писано в Библията, е вярно и истинно, но той още от началото се стреми да нанесе поражение на хората, които вярват в Бога, и вмъква различни учения, които са много мъдри по човешки, но не издържат истината, която е в Божието Слово. Ние вярваме, че Исус е Христос. И за това и ние сме новородени. Така казва апостол Йоан. Който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога. Вярваме ли го това нещо? Вярваме го. И всеки, продължава той, който обича родителя, обича и родения от него. Вярно ли е това?
Който обича родителя, обича и детето му. Когато имаме приятелски семейства, обичаме тези наши приятели, в случая независимо, че може да са в света. Ние обичаме тях, но обичаме и техните деца. Желаем те да бъдат радваме се, когато ги видим и се стремим да им помогнем, както можем. И всеки, който обича родителя, и обича и родения от него. Но тук виждаме, че всъщност става въпрос за Бога, защото е писано с главна буква. И всеки, който обича Бог, обича и сина му. По това познаваме, че обичаме Божиите деца. Когато обичаме Бога и изпълняваме Неговите заповеди. Значи първо, Йоан не говори за това, че потвърждава, че ние сме новородени, защото който приеме Исус Христос за своя Господ и Спасител, той е новороден. Който признае, че Исус е Христос, той е новороден. После не говори за това, че обичаме Бога, защото обичаме родителя, както и родени от Него. Сега ни казва, втори стих ни казва, по това познаваме, че обичаме Божиите деца. Тоест, ние обичаме и Божиите деца. Това е едно кратко слово за това всъщност утвърждаване във вярата, в която Йоан ни води, апостол Йоан. И по това познаваме, че обичаме Божиите чада. Тоест, ние обичаме и Божията чада. Обичаме ли ги? Обичаме ли тези наши братя и сестри, които не само които са в нашето служение, в нашата църква, но и тези, които са в другите църкви в града, другите църкви по света. Всички те са Божие чада, всички ние сме братя и сестри. Ние сме роднини, нали? Да. По това познаваме, че обичаме Божиите чада. Когато обичаме Бога и изпълняваме Неговите заповеди, извинявайте, ще се върна малко назад, понеже исках да пропуснах да спомена какво каза Йоан в четвърта глава, 22 стих. По-точно във втора глава на същото послание. Втора глава, 22 стих и 23. Кой е лъжец, освен онзи, който отрича, че Исус е Христос? Такъв човек е антихрист, който се отрича от отца и от сина. Ние, вижте колко силни думи използва. Кой е лъжец? Той нарича лъжец всеки един, който отрича, че Исус е Христос. И сега това беше във втора глава, почти в края на втора глава, тук в пета глава отново ни говори за същото. Всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога. И вижте и Евангелието от Йоан, какво ни казва в 3 глава, 15 стих. Всички знаем 3 глава, 16 стих, нали? Златният стих на Библията. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Но вижте преди това какво казва в 13 стих. В 15, извинявайте. Но преди това 14. И както Моисей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкият син. И всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. И забележете тук, че Исус нарича себе си човешкият син. Не знам дали ви е направило впечатление, когато четем Евангелията, колко пъти
Исус Христос казва, че е Месия. Някой броил ли ги? И всъщност не го е казвал. Само не е, когато са му казвали, че той не е отричал, но никога не е казвал. Той винаги е говорил за това, че той е човешкият син. Но той го казва това всъщност и след възкресението му, тогава започват да го наричат Исус Христос. До тогава не са го наричали Йешуа, Месия. Знаете, Йешуа е еврейското име на Исус. Исус е гръцкото име на на Божия син, на Исус Христос. И загубих смисълта. Така, това, което исках да кажа е, че Исус винаги е казвал, че е човешкият син. Не е казвал, аз съм Месия. И всъщност е казвал, че е човешкият син, за да не подхранва амбициите на тези, които са чакали Месия. Затова и не са го и пак казвам, затова не са го приели като Месия, защото той не се е изявявал като Месия. Смисъл не е казвал, че е такъв, но действията му няма как да отречем. Както и казва слепородения от свят, както от свят светува, не се е чуло слепороден да прогледне, ама той е прогледнал. И знаем за колко много чудеса е направил Исус. Забележете, слепороден е прогледна, ама фарисеите не прогледнаха. Исус е Божият син. И така да продължа. По това познаваме, че обичаме Божиите чада, когато обичаме Бога и изпълняваме Неговите заповеди. И сега в 1 Йоан или пак в същото, ще погледнем 2 глава, 3 стих. Апостол Йоан ни казва: и от това разбираме, че го познаваме, ако пазим заповедите му. Който казва, познавам го, а не пази заповедите му, е лъжец и истината не е в него. Истината не е в него, т.е. е лъжец, нали така? И тук вече виждаме, че третата част, че ние обичаме не само Бога, ние обичаме и Божиите чада. Защото това е любов към Бога, да пазим Неговите заповеди, а заповедите му не са тежки. Спомним ли си какво казваше Исус, който обича мене, следва заповедите ми. А заповедите, Йоан казва, а заповедите му не са тежки. Някой може да каже, ами не са, ама е трудно да бъдеш християнин. Тук апостол Йоан го казва в този смисъл, че както кажете на майката да обича своето дете и да го възпитава, да го учи, макар че знаем, че това е майката го прави и без да го кажат, нали? Защото има любов към това дете. Така и за нас, понеже ние имаме любов към Исус Христос, защото знаем какво е направил за всеки един от нас. И затова и ние следваме заповедите и не смятаме, че са тежки. Една майка, знаете как се грижи за детето, особено в началото, то е безпомощно, тя му дава абсолютно всичко необходимо. И храна, и го облича, преоблича го, поддържа тялото му. Не е лесно,
Всъщност тези, които са били майки, те знаят какво е да имаш дете и да не знаеш кога можеш да си легнеш, кога можеш да станеш, не можеш да разчиташ на себе си, смисъл не поглеждаш себе си, защото трябва да се грижиш за детето, защото той има нужда от тебе. Така и ние трябва да изпълняваме тези заповеди, защото наглед може и да са трудни. Обичай ближния си. Понякога е трудно, защото ближния не се държи като ближен, ама Бог ни е казал, че ние трябва да го обичаме. Както Той ни обикна още преди да се родим, като знаеше какви ще ги направим, преди да повярваме в Него, но Той ни обикна и даде своят живот за нас, нали? Така и ние трябва да полагаме усилия, за да обичаме Божиите чада. Понякога, казвам. Не е лесно, но трябва да го изпълняваме. Това е любов към Бога. Да пазим Неговите заповеди, а заповедите Му не са тежки. Четвърти стих. Защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И тази победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. Всичко, което е родено от Бога, побеждава света. От една страна можем да кажем, нещо някак си не е както трябва това изречение. Защо? Защото Бог е създал света, нали? Но тук не се говори за физическия свят, говори се повече за духовния свят, за всички тези хора, които са извън църквата, за всички тези хора, които не са, са непросветени и не вярват в това, че Исус е Христос. Става въпрос за тези хора, за този свят, който е кой е князът на този свят? Нашият противник, клеветникът, Сатана. И той се стреми да ни отдели от Божията любов, в смисъл не от Божията любов, от нашата, той се стреми да ни отдели от Бога. И затова ни създава най-различни пречки. Дали ще бъде работа, която ще бъде много доходоносна, или пък ще можем да видим нещо, което много ни е интересно, но от което нищо не научаваме. Нещо, което е чувствено, нещо, което влияе на нашата чувственост. Но Той гледа да отнеме времето ни, да ни намери всякаква дейност, да ни създаде всякакви проблеми, така че да не можем да се събираме с братята и сестрите си, така че да не можем да четем Божието Слово, така че да не можем да бъдем заедно в църквата или пък в домашната група. Всичко това дявола знае, че по този начин един християнин, който не хори на църква, не се събира с братята и сестрите си и не чете Божието Слово, бавно и сигурно духовно умира. И затова той създава проблеми, създава забавления, на които човек се радва, но които не ни изграждат. Напротив, те създават проблеми в последствие на всеки един от нас. Но Бог е победил света, като е дал своят единороден син жертва за всеки един от нас. И ние, които сме осъзнали това нещо, ние вече не сме като интелектуалеца, който много разсъждава и затова, защото много разсъждава, не може да повярва в това, че Исус е Христос. Не сме като тези изучени професори, академици, които говорят за науката, за това, за онова, пропускат нещо, което е много по-съществено за техния живот в момента и след това. Става въпрос за тези хора, които са като всеки един от нас, не бих казал прости хора, защото аз не смятам, че ние сме прости хора, но
хората, които вярват в Исус Христос, това са просто хора, които вярват в Исус Христос. И тези хора всъщност са Божиите чада. Това сме всеки един от нас. И понеже Бог побеждава света, защото ние осъзнаваме вечността, ние не търсим преходното, което е в света, ние търсим вечното. И затова ние побеждаваме света, защото нашата ценностна система е много по-различна. Ние виждаме неща, виждаме как ни се опитват да ни лъжат, да всяват страх в животът ни с това, че ето идва комета и да след 3 дена и половина тя ще се сблъска с земята. Това, че има извънземни, които идвали тук, даже вече живеели сред хората. За това, че тази земя вече е изчерпала ресурсите си и не може да съществува. За това, че идва някаква нова пандемия. Всичко това са неща, които се стремят да всеят смут в всеки един от нас. Но ние знаем, че сме временно тук на земята, ние знаем, така и както апостол Петър казва, ние сме пътешественици, ние сме тук временно, туристи сме, минаваме и заминаваме. И това, което плаши хората в света, защото те са в преходното, в това, което минава и заминава. Ние сме във вечното, ние знаем къде ще отидем, дори и да умрем. Така че и смъртта не е проблем за нас, ако умрем, защото знаем, че ще отидем на много по-добро място. И всъщност всичко това Бог го е победил, защото ние сме вече, ние знаем това, което Исус Христос е направил на кръста. Спечелил е битката срещу болестите, срещу смъртта и ние сме от страната на печелившия. И тази победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра, защото ние сме осъзнали това, което Бог е направил за всеки един от нас и това, което е това, че е създал земята и звездите, небето. Всичко това го е създал заради за кого? Кое е най-съвършеното същество на земята? Човека. Създал го е за нас, за да господстваме на това, на тази земя. И ние знаем това нещо. И въпреки, че нашият предшественик Адам сбърка, беше първият Адам, вторият Адам, който е Исус Христос, чрез своята смърт успя, чрез проливането на кръвта си, успя да ни даде възможност отново да бъдем заедно с Бога. И кой побеждава света, ако не е този, който вярва, че Исус е Божият Син? Всеки един от нас вярва в това, знае и вярва, че Исус Христос е Божият Син. И затова и ние побеждаваме света, защото знаем кое е добро за нас и кое не е добро за нас, защото Бог е оставил своето слово да ни показва кое е добро за нас и кое не е добро за нас. И също е вложил в нас своят дух, Святия Дух, който да ни води и да ни подсказва, когато правим грешка, да ни, и ни води към победа. 6 стих. Това е Исус Христос, който е дошъл чрез вода и кръв. Не само чрез водата, а чрез водата и чрез кръвта. Ще го прочита още един път, за да го и ще пребява нещо от мен, за да го осъзнаете. Това е Исус Христос, който е дошъл чрез вода и кръв. Не само чрез водата, както мислят гностиците, а чрез водата и чрез кръвта. Връщаме се отново на това. Всъщност,
Когато говорим за водата и за кръвта, има най-различни размисли. Някой казва, че това е, водата е смъртта, извинявайте, водата и кръвта, всъщност това е раждането на Исус Христос. Други смятат, че водата, всъщност това е чрез кръщението на Исус във вода и кръвта, която бе пролята там на кръста. И всъщност това, което аз вярвам, е, че апостол Йоан, когато ни говори за водата и за кръвта, той ни говори, че всъщност, или оборва, затова ви и добавих, както мислят гностиците, те казват, че Исус е бил Христос само от времето, когато е приел кръщение в Святия Дух, т.е. от водата, когато е взел кръщение в Святия, извиняйте, кръщение във водата, която е имал, и до арестуването му в Гецеманската градина. Но тук апостол Йоан казва не само чрез водата, но и чрез кръвта. Водата беше началото на неговото служение, но не началото на че тогава е станал Христос, а тогава е започнало служението му като Христос. Знаем, че той е роден като Христос и като помазаник. И всъщност до кръвта, чрез кръвта, кръвта е, това вече е кулминацията на идването на Исус Христос, защото той за това и дойде, за да пролее кръвта си, за да можем да вземе нашите грехове и да ги остави в ада. Така че да бъдем и ние да имаме възможност, да имаме право да бъдем в вечността заедно с Него. Това е Исус Христос, който е дошъл чрез вода и кръв. Не само чрез водата, както казват гностиците, а чрез водата и чрез кръвта. И духът е в 7 стих, който свидетелства, понеже духът е истината. И духът е този, който ни свидетелства. Как ни свидетелства духът? Чрез Божието Слово. Той не е оставил Божието Слово, защото знаем, че има много автори, които са писали Библията, но всички са писани под диктовката на Святия Дух. И той ни е оставил тези доказателства в Евангелията и всъщност и ни води чрез това, че когато е в нас, той ни води, за да се прослави името на Исус Христос. Знаем също, че Духът е истината, защото Той е един от триединството на Бога. Така че Той е истината, Той не търпи лъжата. 8 стих, защото три са, които свидетелстват. Духът, водата и кръвта. И тези три са съгласни. Три са. Духът, който ни остави Божието Слово, водата, чрез която започна служението на Исус Христос, и кръвта, която бе пролята от Него, за да се завърши Неговата Неговата мисия тук на земята. И тук всъщност и за кръвта
Можем да кажем и това, че всъщност ние знаем какво е станало на кръста, знаем това, знаем, че Исус Христос, по какво разбираме, че Той е бил Божият Син. Колко човека могат да държат в даден момент да умрат? Говоря, ако сме на място на Исус Христос, защото Той е с вързани ръце, с пробити ръце и крака, Той няма възможност да умре, нали, когато иска. Не говоря за самоубийците, които сега го правят, но те са имали възможност, докато Той не е имал възможност, но Той какво казва, последните му думи, какви бяха? Спомняте ли си? Отче, приеми моя дух. И Словото казва, Той извика това и издъхна. Защо? Защото Той беше Господар. Защото Той беше Божият Син. Ние не можем да направим това. Никой човек не може да направи това нещо. Но Той може да го направи. Така. А знаем, когато за водата говоря, когато Исус Христос прие кръщението във вода от Йоан Кръстител, спомняме ли си какво стана? Чу се глас от небесата, който казваше: Този е моят възлюбен син. Така че това е отново нещо, което не трябва да забравяме. И всъщност това е водата, която ни свидетелства. Девето, ако приемаме свидетелството на човеците, свидетелството на Бога е по-важно, защото това, което Бог заявява е, че Той е свидетелствал за Сина Си. Ако ние приемаме свидетелствата на хората около нас и вярваме, че те ни говорят истината, колко повече за това, ако Бог ни говори истината. Чие свидетелство е по-горно? Свидетелството на Бога. Така ли е? Не на човеците. И вижте какво казва. Ако приемаме свидетелството на човеците, свидетелството на Бога е по-важно, защото това, което Бог заявява е, че Той е свидетелствал за Сина Си. Вярно ли е, че Той е свидетелствал за Сина Си на човеците? Преди малко казах това, което Бог каза, когато Исус беше кръстен във вода от Йоан Кръстител. А спомням ли си това, което чуха Йоан и Петър, когато бяха на планината на преображението? Чу се глас от облаците: Този е моят възлюбен син, него следвайте. Той отново им го каза. И Словото каза, и когато те се огледаха, нямаше никой. Но чуха това, което Бог им каза. Бог свидетелства за Сина Си. 10 стих. Който вярва в Божия Син, има това свидетелство в себе си. Който не вярва на Бога, направил го е лъжец, защото не е повярвал на свидетелството, което Бог е свидетелствал за своя Син. И свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че този живот е в Неговия Син. Вярно ли е? Ние имаме вечен живот, това е което говорихме и преди малко, и много пъти сме го казали, но ние имаме вечен живот благодарение на кого? Благодарение на това, че Исус е Божият Син, че Исус е Христос, и благодарение на това, че Той дойде тук на земята, превъплати се, остави Божественото и се превъплати в човек и живя един
безгрешен живот и въпреки това бе разпънат на кръста заради нашите грехове, не заради неговите. И благодарение на тази жертва, благодарение на тази жертва, защото тя е съвършената жертва, и благодарение на тази безценна кръв, която бе пролята там на кръста заради всеки един от нас, ние имаме право да бъдем в вечността заедно с него. Може би всеки път го казвам, може би го казвам по няколко пъти, но не трябва да го запомняме. Трябва да го запомним, не трябва да го забравяме. Вижте какво казва. Който вярва в Божия Син, има свидетелство в себе си. Ние имаме свидетелство, имаме Святия Дух в нас. Имаме вярата, която се базира на това, което е писано в Божието Слово и това, което сме видели, това, което сме чули. Ако Исус Христос не е Божият Син, сам Той казва, всичко, което поискате от Отца ми в Мое име, ще ви се даде. Ние сме свидетели колко много пъти сме молили Отец ни в Неговото име и Той ни го е давал. Свидетели ли сме? Свидетели сме. Много пъти. Така че ние не можем да кажем, че това не е истина. Но обратното, който не вярва на Бога, направил го е лъжец, защото не е повярвал на свидетелството, което Бог е свидетелствал за своя син. И реално погледнато има толкова много доказателства за това, че има Бог. Но много от хората са слепи за това. Дори и да изследваме човека, създаването на човека, органите как работят, това не може да бъде създадено от само себе си. Значи трябва да имаме много голяма вяра, много по-голяма от нашата вяра, защото нашата вяра се базира на доказателства, тяхната вяра се базира на предположение, на нещо, което е невярно. Как може една такава съвършена система като човек да бъде, да кажем, че е излязла от амебата? Това е просто невъзможно. Няма как да стане. Ако погледнем, да не се впускам в подробности, но ако погледнем, всяка една клетка, казват ни, че има ДНК, т.е. има памет и затова тя се възпроизвежда точно в същата. А паметта, която има, е толкова колкото информация, колкото има информация в 1000 библии. Всяка една клетка. Те не са милиарди, те са трилиони. трилиони. И всяка една клетка си има нещо, памет. Никой от учените не може да каже откъде е дошла тази памет. Никой от учените не може да каже как човек живее. Изобщо как животът идва в човека. Не могат да го обяснят. Предполагат, лъжат се, вярват си. И всъщност това, че го правят, не е такъв проблем. Проблема е, че правят Бога на лъжец. Проблема е, че казват, ние не вярваме, че има Бог, ние не вярваме, че Исус е Божият Син, не вярваме, че Исус е Христос. А то е така. И затова Йоан казва такава силна дума, казва лъжец е, който не вярва на това. Който има Сина, има този живот, който няма Божият Син, няма този живот. Ние вече го знаем това нещо, аз няма да говоря повече на тази тема. Но ако ние сме приели Исус Христос за Свой Господ и Спасител, ние сме приели, че Исус е Христос от началото на създаването Му тук на земята до последният Му дъх. Той, Исус е Христос и Той е Божият Син. И така, видяхме в началото, че набързо с няколко стиха апостол Йоан ни даде основите на вярата. Вярваме,
че Исус е Христос, че е Божият Син, обичаме Бога, обичаме и Неговият Син, обичаме ближните си, тези около нас и пазим заповедите, които Той ни е оставил. И нека и занапред да бъдем такива, да вярваме в Божието Слово, да вярваме в Божият Син, защото там е вечността. Всякъде другаде ще имаме смърт, смърт, която няма да ни донесе радост. Нека Бог да ни благослови, така, защото да бъдем наистина и ни отдадени на Бога деца, които следваме Неговите заповеди и да се стремим да бъдем Негова гордост и радост. Амин. Амин. Амин.